Échales un vistazo. Son los mejores. Аннулата правят бройка след бройка, нямат нужда от аплодисменти. Най-добрите не просто оператори, разбиват всички по един. Виж ги, не просто работят, а разбиват. Те знаят как се вдига шум и как се прави нож. Когато са заедно, винаги е кез до край. Бачкат, въртят поръчки, ритъмът им е до таван. Знаят да удува, да разтапят, да въртят света, а шумната алка е с тех мале. Аннулата правят бройка след бройка, нямат нужда от аплодисменти. Най-добрите не просто оператори, разбиват всички по един. Аннулата правят бройка след бройка, нямат нужда от аплодисменти. Най-добрите не просто оператори, разбиват всички по един. Щом екипа е събран, дига цялата смяна. Едната размива всички майтъп след майтъп, другата вади бита от колонката и пали залата. Третата забавна печена, но на време става строга. Ако я закачиш, само чуваш, ега побеснеш. Майсторът на машината държи всичко като по конец. Работи здраво, но е първа на купона и най-лудият пикър лети, не спира палди. Тълпата при тях винаги е веселба. Чакай какво става, какво пусна на талка. Не мога да повярвам, това е нашата песен. Бачкат яко време, много са добре, за заплати пристигна време. Пълен кеф, Весел много време, много са добре, за заплати пристигна време. много кеф, веселят, много кеф. Аннулата правя бройка след бройка, нямат нужда от аплодисменти. Най-добрите не просто оператори, разбиват всички по един.